една промяна в правилата, която предвижда европейски регламент. Дали ще задължат шофьорите и производителите на автомобили да слагат черна кутия вече в автомобилите, не само в летателните апарати, и къде ще се монтира? Този въпрос отправям сега към Леда Виденова. Леда, добро утро! Добро утро, Злати, добро утро и на нашите зрители. Искам първо да ти покажа какво представлява самият модул. Това е записващото устройство, което ще извлича и ще дава данни от самите катастрофи при пътно-транспортни происшествия. Седи под скоростната кутия между двете първи седалки, но повече по темата. Каква е целта на тази черна кутия и вече ще бъде ли задължително на територията на България? Казвам добро утро на Мартин Танчев, който е лицензиран експерт, който ще извлича и събира информацията от тези черни кутии. Сега вече, когато човек си купи нова кола, да очаква ли, че в нея ще има поставено такова записващо устройство? Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Към момента голяма част от автомобилите, които се продават в ново състояние в дистрибуторската мрежа, са оборудвани с подобни черни кутии. Регламентът, който е прият от Европейската комисия и влиза в сила от днес, вменява задължение на производители на автомобили да интегрират подобни записващи устройства във всички нови автомобили, считано от днешна дата за новите модели, и за всички нови автомобили от юли месец 2024 година. Каква информация може да ни даде? Тук виждам, че сте приготвили и лаптопа си. Разкажете ни какво може да се разбере, за колко време става извличането на информация? Извличането на информация трае между 10 и 15 минути, в зависимост от марката и модела автомобил. Това се осъществява посредством комуникация чрез диагностичния порт на автомобила. В момента можем ли да покажем нещо? Само ще помоля операторът в Пинтер. Да, това е информация от автомобил, който съдържа информация за записано ПТП. Данните съдържат скорост на движение за последните 5 секунди, дата и час на настъпване на събитието, градус на завиване, изменение на скоростта обратно по посока на движението, както и странично по посока на движението, което е ключов параметър, когато става въпрос за за пътно-транспортен травматизъм. В старите коли трябва ли да бъде монтирана такава черна кутия? Ще бъде ли задължителна? Не, няма такава възможност. Не се предвижда възможност да бъде монтирано допълнително записващо устройство в старите автомобили, като тук ползвателите на по-нови автомобили трябва да имат предвид, че е възможно техните автомобили, дори произведени преди днешна дата, юли месец 2022 година, да имат записващо устройство. Подробна информация за това могат да намерят в инструкциите и опътванията, които са получили при покупката на автомобила. Казвам добро утро и на Иван Шопов, който също така е експерт към Асоциацията за пострадали при катастрофи. Монтирането на записващо устройство може ли да даде по-добър ефект при разследването на катастрофи? През миналото година имаше много тежки катастрофи с автобуси, в които не можеше да се разбере каква е причината, за да настъпи инцидента. Вчера вечерта също тежък инцидент. Записващото устройство ще помогне ли при разследването? Добро утро и на вас. Няма начин подобно устройство да не помогне. И на първо място, може би, думата, която трябва да се употребява, това е превенция. Защото това устройство помага не просто за анализ на нещо, което се е случило, така че да бъде потърсена отговорност на виновния, но то може да служи като една много добра база за превенция срещу повтаряне на подобни събития. Разбира се, от друга страна, ако трябва да минем и малко по-напред, знаете, че повечето автомобилни производители все повече се насочват към автономните автомобили. И това е също една чудесна отправна точка за бъдещите изкуствени интелекти, които очакваме да управляват нашите автомобили, как би трябвало да реагират, да могат да анализират тази информация и да действат в пъти по-адекватно. И за финал, при съответно дела, които се водят свързани с инцидент, който е с катастрофа, фатален инцидент, в едно такова дело, такава черна кутия, записващо устройство, ще играе ли някаква роля? На този въпрос аз трудно бих могъл да ви дам отговор, тъй като, за съжаление, в България все още нещата са твърде субективни, нали? Опира до съдийския състав, до някаква съдебна практика и така нататък, така че еднозначен отговор няма. Но, пак казвам, аз не виждам толкова посока наказуемост, защото това удостоверява какво се случило при даден инцидент, колкото превенция, която би спасила, може би, утре ваше или моят живот или някой наш близък. Благодаря много и на двамата ми събеседници. Тази мярка е насочена как към пътната безопасност и има социално значение, но и за територията на България има и демографско значение.
Леда, благодаря ти. Темата идва абсолютно в контекста и на тежката катастрофа, с която започнахме днешното предаване и въобще деня. Тежка катастрофа, при която загинаха две жени, абсолютно неволни свидетелки на инцидента и на безразсъдното шофиране.